Айде, Кико! Давай, Гоше, давай, Гоше! Коки, обратно е пас, айде, Коки! Ето! Пас! Коки! Кико, не назад! Не назад! Стаси, махай! Добре. Коки е го борят. Виж вътре, Кико, виж го вътре сам. Ей, найде. Давай се. Коки, слезте, стига стойте зад хората. Коки, изостани. Гоше, удар! Браво, Гоше! Браво! Стаси! Давай, Кико! Обратно е пас, Гоше! Коки, ето го! Браво! Така! Коки, гледай вътре паса! Кико, готов! Айде, Кико! Пора обратно е пас. Добре, спокойно! Ице, ти! Боре, вътре! Така! Гошто! Кико, можеш ли да прибереш, да центрираш? Не бързай! Айде, давай сега! Коки, вътре пас. Боре, стой! Ице, при теб ша! Ето, Боре, супер! Не бързай си! Не бързай си! Коки тръгна! Виж, Коки тръгна! Центрирай на Кузманов! Айде, Гоше! Много спирай. Не спирай, Ице. Таси, вътре! Браво. Давай, Гоше! Гоше, играй, не чакай да тупа на кръка. Таси, ти си! Кико, да запазим! Айде вътре! Браво! Айде, Лабов! Коки там! Лабов, остани! Ето, ти си сега! Айде, Там! Малей. Давай, Гоше! Стаси, ти! Браво, бе! Няма кой. Дай! Коки, остави я, затваряй! Смяна! Кико при мен, Кико, Ники! Ники, чакай го да дойде, Айде, Кики! Хайде, Кики, идвай! Спокойно! Ники, искам отпред да насочваш преста, чули ма? Айде малко заредиш. Айде, Коки! Ники, ти, Ники! Дай, Ники! Дай, Гоше! Така, не бързай, Стас, ти си! Горе! Направи една бомба! Сега как ги изнесаха борите от тук останах сам. Някой само трябва да му... Буди си въздуха си. Боре, са били до Ицо. Браво, Ники! Гониш, Ники! Браво, бе! Отстъпвай, Боре, отстъпвай! Ти, Боре! Браво! Коки! Боре, дай напред, махни! Потъча силна! Браво, добре, Ице! Ники, не дей, стой зад тях, Ники! Браво, бе! Давай, Ники! Давай, Ники! Коки, вътре пас, ето, сам си! Айде, Коки! Ей, браво, добре! Браво! Ники, застани да насочваш там пресата, готов? Ники, готов, гледай, посред! Тя моята гледай клас стана, Айде, Ники, Айде, Ники! Айде, Ники! Браво, Коки! Добре! Айде, Ники! Удар! Добре! Ники бие! Коки, вътре! Браво, Ники! Боре, зад те пас! Ето, Боре! Браво! Браво, Ники! Ито, отстъпвай! Стаси, взимаш! Браво, Гоше! Махай! Боре, махни я! Гоше, по-бързо! Ники, на кой? Айде, Ники! Коки, айде! Добре! Значи, момчета, разби са блока! Хайде да се съберем тук! Вършима! Боре, ти човек, Коки, тук и тук там! Така, Боре, бере! Боре, ти! Да не мога обръща! Айде, излизай! Гоше! Срещай! Браво, айде, Коки! Браво! Браво, бе, момчета! Браво! Браво, Миша! Тази потъча моят скуп!
Тръгвай, бе! Хайде, тръгвай, Боре! Дай, Боре! Дай, Боре! Браво! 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 Браво, Кош! Боре, събери, Боре! Събери, Боре! Гоше, говори! Кузманов! Завършвай! Айде, Идва! Гоше! Ударице! Бомба! Гол! Браво, браво! Добре! Супер играем! Айде малко само се успокоим! Така, Мише! Цонев! Мише! Спокой си, Стаси! Хвани си човека! Искам малко самочувствие! Ники, готов? Айде, Ники! Дай, Гоше! Браво, Ники, пак! Вътре паса, Коки! Браво, Коки! Супер! Тъч! Браво, браво! Боре, не бързай! Коки да запази! Дай му пак! Добре, пак! Не бързай, спокойно! Мишо, поями да си. Кой са малко? Гоше ти! Стаси, вътре! Вътре, Стаси! Вътре! Браво, Гоше! Добре, спокойно! По-бързо искам да работим! Не бързай! Имат смяна! Изчакана, бе, даже и слънце ще пек. Ники, гледаш! Боре, отстъпи, Боре! Аре, искам още един гол, Прицо, Боре! Аре, Боре! Боре, Прицо! Ето, Боре! Глава! Аре, Боре! Пази го, пази! Браво, Боре! Браво, момче! Аре, Ники с човек! Гоше с човек! Коки отстъпи до Ицо! Чакаш човек! Гоше! Не трябваш човек! Коки отстъпи още, остави го той, бе! Ето, Боре! Там трябва! Ники, спусна си го! Дай, Гоше! Браво, Коки! Томано! Браво! това! Коки! 66 номер! Коки! 66 номер! Боре! Такива късаци. За баланс! Така! Пазия! Браво, добре. И корнет. Всеки човек, обърни се там, Гоше! Боре, скачай горе, Боре! Гърба, Боре! Горе! Стаси, махаш! Глава! Махния оттам! Ей! Стаси! Ей! Пазия! Браво! Тъч ли е? Ники, слез потъча, търси Коки, потъча! Аре, Коки, мина! Дай, Боре! Коки бие! Ето, Боре, супер си, ето наша, спокойно! Браво! Коки потъча. Коки той го потъча. Чакай, смяна! Дай Кокито, двойно скоки! Гоше, тръгни, бе! Двойно! Добре! Ай, прибирай Дуйцо! Събрани, Боре! Дуйцо! Ники бие! Дуйчо! Браво, Ники! Айде, Ники! Оп! Коки би! Ето, Айде, Боре! Пас! Браво, Боре! Гоше! Прибирай бързо! Ники, взима се! Браво, Ники! Ице! Боре! Браво, Боре! Спокойно! Пазия! Браво, Боре! Супер! Мишо! Коя минута? 8-9 някъде. Ицо, Ники! 6 минути още. Айде, Ники! Кузманов навътре! Отстъпай бързо! Коки центъра! Прибирай Гошка, браво! Ники би! Браво, Ники! Ето го! Браво, Тонев! Ето го! Ай, Борка, браво, Боре! Браво, бе, момче! Браво! Няма нищо, разкошни Добре, Боре, сте, браво! супер! Боре, напред път, че Айде, успокой се! Браво, бе! Его Близо до батко Ицо! пламен. Боре, остави го! Близо до Ицо, Боре! Не искам Ицо да човек! Браво, Ники! Отстъпай, Боре, навътре! Борка! Гърба! Браво, Боре! Ай, Боре! Браво, бе! Браво, момче! Прибери, бе!
Ай, Коки! Ето, спокойно. Ей, не бираш веднага. Браво. Преса. Дай напред, напред. Напред. Гоше, зад Коки. Гоше, зад Коки. Върля. Ето. Айде, Гоше, запази я. Ето наша пак. Спокойно, порей. На този мач искам да го пратиш в YouTube. Да, той за тренер ще го качва. Коки! Пробвай я. Пробвай я. Ице, ама слушай ма, не чакай да тупнеш, защото ти бяга. Колко минути има, Мишо? Първото по време. Мише, колко минути, Мише? Колко? Давай, Ники. Дай, Боре! Ти, Ники! Пас! Завършвай, Ники! Айде, Ники! Айде, пак! Дай, Боре! Чакай! Ице, не дай коментира, има треньори, бе. Момчета, браво, машинки! Мали, чак ръцете ми стинах. Еми да, водиш 4-0, какво? Ники, тука, Ники! Ама не, Ники, прибери сега с него, Коки! Боре, ти си! Браво, Боре, Гоше, махаш! Браво, Мише! Ники, трябва да гони! Коки, отстъпи! Коки, отстъпи! Айде! Гоше, съберете скоки, околихме центъра! Да. Ники, накланяй, малко се движиш! Дай, Боре! Боре, ти си! Браво, бе! Путай! Коки, ти! Ставай, Гоше! Браво! Браво, Коки! Ники, бие! Айде, Ники! Дай, Ники! Браво, Коки! Браво, Коки! Ето, Коки! Ники, айде! Корнеш, добре! Браво! Боре на първа! Смяна, чакай смяна! Ники, изостани! Хайде, Гоше! Коки! Не, късно, вътре, Гоше, иди до Борек. Айде, хубаво горе! Гоше е на отбита. Коки, какво е това центриране? Давай, Гоше, ти си! Оле! Али! Ай, главата! Браво! Давай, Никито! Коки, ти! Айде, Гоше, взимаш я! Гоше! Браво, Гоше! Леко! Браво! Смяна, Ники, Кико! Айде, Кико! Гоше, изчакай, има смяна! Боре, ти хвърляш! Кико отпред! Мишо! Браво, Николайче! Боре, включвай се, Боре! Включвай се! Добре, Кико, няма нищо! Отстъпвай! Коки вътре паса! Кико, ти! Дай насочвай! Пак! Ето! Браво, Боре! Дай, Гоше! Ти, Кико! Коки, горе, Коки! Айде, бореца по-смело е! Кико имаш! Браво, бе! Ето го! Браво! Супер! Едно двойно. Супер стана! Ама Коки, той е боц! Той е боц! Горе, Коки, глава! Кико, сам си! Обърни се, стреляй! Айде на... Браво, бе, Коки! Завърши на! Айде! Ето го! Браво! Супер! Браво, момчета, супер! Кико назад! Коки, колко има? Центъра, Коки, да не лъже, браво! Гоше! Та лоша, не се разбрахте! Спокойно, Кико, не са мури. На излишни топки не са мури. Дяхна, Боре. Браво, бе, Бор. Коки, ето го човека. Горе!
Браво! Натискай го, ето! Готова!